При посещение на адрес на български гражданин са открити около 130 хиляди евро, 6 чужди документи за самоличност, шофьорска книжка, както и списъци с имена и ЕГН-та. Лицето е задържано. Срещу него е образувано досъдебно производство по член 167, алинея 3 от НПК. Можете ли да кажете кои са политическите партии, които... Към момента не можем да коментираме за кои политически партии се купуват, тъй като сме в предизборна кампания. Какво се отличава този случай? С голямата сума пари, която е намерена? Точно така. И с документи, и с списък. Рядко, може би лични карти и шофьорска книжка. Рядко намираме пари, документи и лични документи, документи и списъци на едно и също място. И списъци с имена. Списъци с имена, да. За какво да се ползват? За купуване на гласове. Как? Ами, дадени са документите, имаме списъците и тези списъци се раздават парите. Обикновено преди избори циркулират в публичното пространство едни имена, които са свързани с купуване на гласове. Ваши предишни колеги правиха акции, спекулираше се с имена. Да очакваме ли да работите и с тези хора? Ние работим с всички лица, за които имаме информация, че се занимават с купуване на гласове и извършват престъпления против политическите права на гражданите. Благодаря. Това трябва да се види.